Здравейте! Сега ще ви разкажа една история, от която определено ще ви побият тръпки. Нека започваме. Бяхме в час, както обикновено всеки ден. Тогава госпожата даде страхотна идея да се съберем по групи и да направим общи проекти за гъстите гори, растенията и какво се крие там. Тогава веднага аз, двамата ми най-добри приятели и гаджето ми, с които бяхме от един клас, решихме, че задължително трябва да бъдем в един отбор. Свършихме училище и тогава всички се запътихме към моя дом. Прибрахме се, настанихме се удобно и всеки започна да дава идеите си. Ние искахме задължително да направим най-хубавия проект от целия клас и да изкараме най-хубавите оценки. Затова решихме, че трябва да отидем в гората и да заснемем хубави кадри. Взехме фотоапаратите, облякохме се и тръгнахме към гората в нашия град. Когато вече стигнахме до гората, започнахме да разглеждаме и, честно да ви кажа, беше доста интересно и забавно. След като си направихме нужните ни кадри, тръгнахме да се прибираме по пътя назад. Тогава изведнъж заваля много силна градушка, което беше доста странно, защото го даваха целия ден да бъде слънчево. Започнахме да бягаме, докато не се озовахме пред стара орутена вила. Един от приятелите ми предложи да отидем и да потърсим помощ и всички се съгласихме, защото това беше единственото ни решение. Стигнахме пред вилата и започнахме да чукаме на вратата, когато тя изведнъж леко се открехна. Направихме крачка навътре и започнахме да викаме дали има някой. Оказа се, че вилата е абсолютно празна. Тогава приятелката ми каза, че вече се стъмнал навън и не е страх да ходи в гората вечер. Така че предложи да останем и да пренощуваме в вилата. Аз се съгласих, но двамата ми приятели бяха категорични, че няма да останат и си тръгнаха. Седнах на кожения диван, който сякаш все още беше топъл, но реших, че просто си въобразявам и не исках да плаша приятелката ми. Постояхме, поговорихме си и си легнахме. Завихме се и се прегърнахме силно и след около 5 минути вече бяхме заспали, защото бяхме доста уморени. По едно време приятелката ми ме събуди и ме помоли да й дам фенера ни, защото искаше да намери тоалетната. Потърси я и установи, че тук няма тоалетна. Аз си казах просто да излезе и да си свърши работата отпред пред къщата, като тя с нежелание все пак се съгласи. Излезе от вратата и аз започнах да се питам какъв ли психопат е живеел толкова време без тоалетна. Вече минаха 3-4 минути, откакто тя беше излязла и аз се притесних и реших да погледна през прозореца. Тогава я видях застанала пред едно дърво да се взира в него. Погледнах по-хубаво и забелязах, че на дървото пише "Готови ли сте да умрете?". В същия момент видях как брадва хвърчи и я прерязва през главата. Тогава отзад дървото се подаде висок, едър мъж. Изглеждаше така все едно цял живот е живел в тази гора и никога не е излизал от нея. Завлякох се под леглото, когато той влезе, седна на леглото, остави голям черен чувал точно до него и държеше брадата си в ръка, от която капеше кръв точно до мен. Слушай го как въздиша тежко. Час-две вече е в профилът ми.